Красимира, Аз парох. слушай, имаме много важна задача. Трябва да открием нови попълнения за нашата организация. Добре, ще видя какво мога да направя по въпроса. Казвам се Стамат, но ако питаш другите, то аз съм просто един загубеняк. Момчета, може ли да играе баскетбол с вас? Да, братя, физе. Не си, брат. Може ли топката? Пусти. Не, братле, по-добре заминавай. Не, извинявай сега. Заминавай, не. Не, бе, брат. братле. Не защото не уча, уча много. Не защото не се старая, старая се, а защото не съм като тях. Всеки ден е така. В час съм зубър, между часието мишена. Може да бе с теб? Не ме занимай. А вкъщи просто си мълча. Коплаже малък. Не, извинявай. Коплаже. Не искам. Проблема ли сте, Жужо? Не. Не искам. Вече го намери, Не, Какво става там, бе? Пак бият миличкия Стамат. За жалост, единственото момиче, което харесвам, излиза с Бойко и гаджето му Цвета. представи, всеки ден ме бият, всеки ден ме унижават. С какво съм го заслужил? Представи, искам мама. Абе, пак ли то зуба, бе? Абе, момче, аз не ти ли казах, че не искам да те виждам повече, бе? Извинявай, не искам Не ти ли казах, че не искам да ти виждам тебе поглед? Това ще моята пека. Извинявай, Айде, ще я тука. Ще бе. мамо. Аз обаче вярвам, че в Красимира има нещо специално. Просто е попаднала на грешната компания. Какво е тези маски, как сте? Оф, нищо. Стана. Нищо при тебе. Видяхте ли как го изгоних този на Стамат? Толкова мъжествен беше, докато Да, го пиеше. толкова Направо. си зелен. Мисъл. Леле. Въпреки всичко, има едно нещо, което ме кара да вървя напред. И това е моята тръпка. Историята. Но тя не ми дава от това, от което имам най-голяма нужда. От приятели. Поне така мислех до деня, в който се случи нещо неочаквано. С какво да помогна? Анализирай обекта и докладвай дали има сходство в биометричните данни. Обектът е идентифициран. Стамат Контопишев, възраст 18 години, интелект, висок, физическо състояние, влошено, социален статус, изолиран. Отговаря на критериите. Извинете, какво искате? Да ви помогна с нещо? Много хубава книга. Какво четеш? Благодаря ти. Чета книга, която е написана по случай битката при Дойран. И двамата знаем, че това не е просто битка. Знаеш ли защо много по-малко хора побеждават много повече? Защото са имали много добра подготовка и издръжливост. Имаш избор, Стамат. Да останеш тук или да разбереш на какво си способен. И без това живота ми е много скучен и нямам какво да правя. Ще дойда. Извинявай, че те питам този въпрос сега, но къде сме? Малко съм объркан и малко ме е страх. Не търсим хора, които се страхуват. Търсим хора, които са готови да продължат въпреки всичко. Ти какво правиш тук? Ами, не исках да разбираш така, обаче... Агент Красимира е дългогодишен член на нашата организация. Тя те наблюдава от известно време и ми съобщи, че имаш нужните качества, за да станеш част от нас. Краси, обаче аз имам въпрос към теб и той е, ако си таен агент, който ме е следял, тогава защо позволяваш на Бойко така да ми се подиграва и да поставя? Ами виж сега, това беше тест. Ние трябваше да проверим дали имаш нужната сила и издръжливост. Стегни са малко, Каква е тази походка?
Това е нашето тайно местенце, където традицията на предците ни се предава от векове. По-важното е обаче, че ти от днес поемаш по пътя на война и ще те превърнем в такъв. Извинете, само че Слушай. Няма. Започва твоето обучение и за отрицателно време ще се превърнеш в човек, за който дори не си предполагал, че можеш да бъдеш. Така че, Стамате, от утре започваме. Чакам те сутринта и само да си ми закъснял. Въобще няма да се разправям с тебе. Ясно ли? Момче, време е да проверим знанията ти и да тестваме физическите ти способности. Готов ли си? Готов съм! Така, кажи ни, Стамат, какво знаеш за битката при Дойран? Защо това място е толкова важно за България през Първата световна война? 1917-1918 година се провежда една от най-важните отбранителни битки за България през Първата световна война. Тя се състои край Дойранското езеро, на Македонския фронт. Българската армия е по-малобройна, изтощена, а има за задача да спре настъплението на войските на Антантата, които целят да извадят България от войната. Но забравяш, че численото превъзходство на врага всъщност е било огромно. Срещу около 30-35 хиляди български войници от 9-та пехотна плевенска дивизия са изправени над 100 хиляди войници на Антантата, основно британски и гръцки части, подкрепени от френска артилерия и авиация. Освен това, Антантата разполага с много повече оръдия. Над 500 артилерийски оръдия, тежки гаубици и минохвъргачки, докато българите имат около 200. Но генерал Владимир Вазов компенсира това с изключително добре изградена отбранителна система. Няколко линии окопи, бетонни укрития, дълбоки землянки, подземни ходове и отлично прикрита предварително пристреляна артилерия. През септември 1918 година започва най-мащабното настъпление. В продължение на дни позициите на българите са подложени на непрекъснат артилерийски обстрел. Хиляди снаряди падат върху малка територия. След това следват масови пехотни атаки, често водени вълна след вълна, с надеждата отбраната най-сетне да рухне. Резултатите изненадващ за Антантата. От тяхна страна има около 11-12 хиляди убити и ранени, докато българските загуби са около 2-3 хиляди души. Въпреки многократните атаки, фронтът при Дойран не е пробит. Това прави битката при Дойран уникална. Докато на други места фронтът се срива, тук българската армия устоява до край. Генерал Владимир Вазов знае едно – победата се постига не с числено превъзходство, а с стратегия, дисциплина и морал. Неговите войници понасят всичко. Глад, страх, болка и непрекъснат огън. И въпреки това, те не отстъпват. При Дойран те издържат 3 масирани настъпления. Хиляди загинали от другата страна. Българите устояват. А зад всичко това стои личността на генерал Владимир Вазов. Брат на Иван Вазов, но сам по себе си изключително уважаван военачалник. Той е спокоен, точен и много далновиден командир. Вазов пази войниците си и не допуска излишни жертви. Затова те го уважават и изпълняват заповедите му без колебание. Той лично участва в планирането на отбраната и познава всеки участък от фронта. След войната дори противниците му признават заслугите му. През 1936 година в Лондон британските ветерани го посещат с военни почести. Рядко признание, което показва колко голямо впечатление е оставил. Владимир Вазов не се появява случайно на Дойран. Той е професионален офицер, израснал в армията още от младостта си. Завършва военното училище в София, а по-късно специализира инженерно и артилерийско дело. Знание, което ще се окаже решаващо години по-късно. Още в началото на кариерата си показва усет към терена, точност в разчетите и умение да мисли няколко хода напред. По време на Балканските войни Владимир Вазов вече е доказан офицер. Участва в обсадата на Одрин, където артилерията играе ключова роля. И именно там той вижда как правилното използване на огневата мощ може да спести живота на стотици войници. Тези уроци остават с него и оформят философията му. Не атака на всяка цена, а победа с минимални загуби. С започването на Първата световна война, генерал Вазов е вече един от най-добре подготвените командири в българската армия. Назначаването му начало на 9-та пехотна плевенска дивизия не е по заслуга на име или происход, а заради репутацията му на човек, който подготвя позициите до съвършенство. При Дойран той прилага всичко научено до тогава – инженерно мислене, търпение и безкомпромисна дисциплина. Самата отбрана при Дойран е кулминацията на военния му път. Месеци наред Вазов лично контролира изграждането на укрепленията, разпределението на артилерията и логистиката. Той знае, че няма да има резерви и че всеки пропуск ще струва човешки животи.
Затова битката, която светът помни, всъщност е плод на години подготовка и опит. След войната на Владимир Вазов е връчена титлата генерал-лейтенант и остава активна фигура в обществения живот. По-късно става и кмет на София. Това е още едно доказателство за доверието, което хората имат в него. Но за войниците той остава преди всичко командирът от Дойран. Този, който ги е опазил и не ги е изоставил. Живота на генерал Вазов е пример как се изгражда авторитет. Бавно, с работа и отговорност. От млад офицер през Балканските войни до легендарната отбрана при Дойран, той никога не търси лична слава. И точно за това името му остава като символ на разумната сила и на българския военен дух. Като цяло България излиза от Първата световна война с тежки загуби. Но въпреки поражението във войната, битката при Дойран остава морална и военна победа, доказваща силата на българския войник. И до днес тя е символ на героизъм, чест и блестящо военно командване. А името на Владимир Вазов остава сред най-уважаваните в българската история. Знаеш ли кои са тези? Естествено, че знам. Това е генерал Вазов с неговите войници. След войната част от тях не се прибират у дома. Те създават нашата организация Дойранци, която продължава и до днес. Значи искаш да ми кажеш, че това са някакви супер войници? Да, това са супер издръжливи войници. Добре, но аз не мога да разбера каква е логиката все още да се подготвят такива войници, при положение, че ние живеем в мирни времена. Абе как мирни времена, бе? Гледай какво става, бе. Почва Трета световна, не виждаш ли, бе? Всеки ден на различни места по света избухват войни. И като дойде този път Третата световна, България не може да си позволи да бъде неподготвена. Трябва да се върнем в Македония. Момче, имам нещо за теб. След много положени труд и усилия, най-сетне успя да заслужиш сертификата си и вече си в пробен период за членство на нашата организация. Наистина ли успя да го заслужа? Не точно, имаш още много да учиш, но имаш шанс да се докажеш. От тук нататък задачата ти е да помагаш с търсенето на нови кадри. Разбрах. Благодаря ви. Оказа се, че това да си различен не е толкова лошо. Ако бях като всички останали, може би нямаше да ми се случи всичко това.